Copy crew, take off.
моля, останете с 5 мали. Това за сега летище Шалерла, където часът е 6 и 10 вечерта. Моля, останете с 5 мали. Коментатори за закупчани пред пазни колани до окончателно монтиране на самолета и докато командират с нея изключи таблата за коланите, намиращите в панелите над вас. След окончателно монтиране на самолета, отварите внимателно багажниците, за да избегнете падане на багажни наранявания. Проверете чеколата на кристалата пред вас за лични вещи, които бихте могли да забравите. От името на командир Лозава за изцеляне и ваши благодаря, че изпратите ли вместо своето пътуване днес. Надяваме се, че полетът ви е бил приятен и ще ви очакваме скоро отново на борда на нашите самолети. Желание ви да се предстойте, благодарим ви и спокойна вечер. И е вече часа към Шалерлоя, мой локал за ни дек вие спас. Вием, коя он се и ти бъде. Там загубили. Те какво е? Много хора.